Сега, когато се молим, когато пеем, молим и маски на устата. Който не иска да слага маска на устата, няма да пее. Да не пее, защото ще бъде осъден, като убиец. Ако той може да е здрав и да е вирусоносител. И да е вирусоносител, без да се усети. Ако не иска да си слага маската, да мълчи. Господи, събрани сме в Твоето свято име. Ти ни събра, Господи. Той е следовет. И вярваме и знаеме, че Ти си посред нас. Помогни ни да оставим греховете. Всички видове грехове. Има грехове, които ние не знаем, че сме ги извършили и те молим и за тях да ми простиш. Да ни простиш. Има грехове, които знаеме, но неволно сме ги извършили, молим те и тях да ни простиш. Да ни поросиш Твоята кръв и да ни очистиш от всяка неправда. Господи, помогни ни да бъдем верни, защото така казва апостол Павел. Ели, по-точно ти казваш, Духе Святи, чрез писмото на апостол Павел, това, което си иска от нас е да му бъдем верни. Помогни ни да останем верни до край. Защото ти казваш, Исусе, че само ония, които устоят до край, те спасени ще бъдат. Нека да бъдем и ние от тях, които да устоим верни до край и спасени да бъдем. Молиме Те за всички тия хора, Господи, не знам защо загубих Тоя списък от тия хора. Може би нарочно допусна, защото ние се молиме по Тоя списък, те си живеят в греха, молиме си и нема никакъв резултат. И затова Те молиме, Ти ги знаеш всички по-отделно. Тези човеци, които беха в този списък и имат нужда от изцерение, молиме Те да ги помилваш, да ги благословиш и да ги изцериш. Между нас сега е една сестра от Варна, Жанета. Тя е нападната от дух на шизофрения и затова ние Те молиме този демон на шизофрения да бъде свързан. В името на Исус молиме Те Твоите ангели да го свържат. И да го измъкнат от духа й, от душата й, от тялото й, от дома й. Каквото Жанет е съгрешила от малко детенце до този момент, молиме Ти да ги простиш. Ако върху нея има наследствена обремененост от рода на майка й, от рода на баща й, от рода на мъжа й, молиме Те да покриеш всичко с Твоята кръв, да я изолираш, да я очистиш и да я освободиш. Ако срещу нея са изговорени магьостнически думи или са хвърлени върху нея нечисти неща, за да я осквернат, за да може да бъде ударена, ние Те молиме тези магьостнически духове да се върнат назад, да я напуснат и да отидат там, където Ти си им определил място. Моля Те да я опазиш, да я развърш, да я очистиш и да я цериш. Дух на шизофрения, Ти си дух на лъжа, Ти си пратен от лъже пророка да обърхаш целия свят. Затова сега в името на Моя Небесен Отец Ти заповядвам да напусне Жанет. Напусни тялото й. Напусни душата й. Напусни духа й. Напусни дома й. Напусни майка й. Напусни роднините й. В името на Исус. Напусни децата й. Господи, защити Жанет, защити децата й, защити майка й. Защити баща й, защити съпруга й. Господи, бъди милостив към Твоя дом. Смили се за нея и помилвай я, Господи. Ти си много милостив и много жалостив. И ние Те молиме, Твоята църква, молиме Те за Твоето милосърдие да дойде върху нея. Да дойде върху нейния дом. Amen.
Помилвай я, Господи. Смили се над нея, Исусе. Слава да бъде името Ти. Молиме Те, помилвай брат Димчо и развържи го и освободи го. Съвършенно го изцери от този дявол, който го атакува. Душе магиоснически, в името на Исус, напусни духа, душата и тялото на Димчо. Махай се от живота му. Господи, защити го и опази го. Ние те молиме да погледнеш милостиво и виждаш промяната, която е в Димчо, в семейството му. Моля те да помилваш баща му. Господи, който се противеше на вярата, сега се е смирил и той. И всичко допускаш, за да се спаси и целия му дом. Молиме ти за пълно, за защита на дома на брат Димчо. От атаките, от зложелателите, от зависниците. Господи, помилвай го. И особено от неговите колеги атеисти и безбожници, които се озлобиха по времето на изцелението на неговия колега Павлов и направиха всичко възможно Павлов да си отиде от този свят. Господи, докарай ги до покаяние. Покажи им за къде пътуват тия, които унищожиха Павлов. Молиме те, Господи, за Петя. Чуй молитвите на Теменушка, Господи. Говори на сън в нощно видение. Молиме те, Господи, за Димитър и Божидар. Благослови внуците на Страгинка. Молиме те за Александър, за пълно развързване и освобождаване. Молиме те, Господи, за Любомила, за пълна победа и изцеление в нейния живот. Милост, Господи, за Кристина. Моля те за Твоята милост да дойде върху Кристина. Усети я, свише отгоре и развържи от този нечестивец, който я кара да се нервира, да се дразни. Молиме те, Господи, за брат Николай, за Яков, за Давид, за Евгений и за другите наши братя, които са Евгений и искат да си намерят другарки, вярващи момичета, да се оженят и да създадат едни здрави християнски семейства. Помилвай ги, благослови ги и също те молиме и за момичета, които искат да се оженят, за Цветелина, за Ели, за другата Цветелина и сестра и за другите сестри. Милост, Господи, и цели сестра Цеска, и цели костите, ставите, и цели, Господи, Йоанна, топи образованията на гърдите. Милост за Северина, Господи, стопи тая миома да изчезне от тялото й. Милост, Господи, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. И цели всяка болка и всяко страдание. Помилвай ни, Господи, ела души святи, ела в Твоето огнено присъствие. Изгори всяко враже присъствие, всеки вирус, коронавирус, да бъде мъртъв в името на Исус. На това място да не се появява. Молиме те, Господи, за малката бойка, помилвай я и цария, за голямата бойка, помилвай я и цария. За третата бойка, която идваше между нас, сили дай да изсвърли Корана от дома си. Семейството на брат Явор. Да. За Явор и семейството му, нали имат проблем? Господи, молиме те за семейството на брат Явор. Малката им дъщеря е с коронавирус и те са в изолация, смили се и за голямата му дъщеря, и за съпругата му, и цели дъщеря му, Господи, и цели малката му дъщеря. Смили се над нея, мило за Доротея, помилва я, Господи, и освободи от цигарите. Тя е първа година студентка сега. Моля те, помилва я, смили се над нея. Молиме те, Господи, сестра Верка и дъщеря й да настане мир в дома й заради тия картини.
Господи, да не се препират, да не се карат, да не се настройват. Но дай им да разберат, че това, ако наистина това старец е Хемингуей, той е самоубиец и в него има такъв дух на самоубийство. Не ни трябват нито книгите ми, нито портрета му. Господи, очисти домовете ни, помогни ни, насочвай ни. Аз те благодаря, че и като взема някои книги, веднага намирам нещо. Благодаря ти за тая дарба, която си дал на Димчо. Пипне ли една книга и веднага намира изопачаване на словото. И лукавия е злобен срещу него, сега го защити, опази. Моля те, Господи, мири от човек на човек. Милост за сестра Бойка, Господи, и серия помилвай, а тя може би ми се сърди. Имаше хора при мен и тя започна да ми обяснява за едната дъщеря, за другата дъщеря, и я прекъснах за това. Господи, моля те сега за сестра Павлина, преди малко се обади, да се молиме за защита. Молиме ти за Елка, за изцеление на тази жена и това момиченце. Господи, смири се и над нея. Молиме те за сестра Мария, предстои операция. Господи, тази операция да бъде сполучлива. Ето, брат Светослав се обадил. Варна, две дечица, породени едно след друго, сестрички. На 3-4 години им предстои операция на сухожилията. Майката не иска да бъдат оперирани, иска ти да ги изцериш. Но аз съм свидетел, Господи, доколкото си спомням, сина на Беловарски беше, имаше същите проблеми с къси сухожилия на кърчетата, оперираха го и той се оправи. Затова не може да отправяме медицината. Ако е волята ти, тия дечица да бъдат оперирани, да бъдат и царени. Ако майката има такава вяра за чудо, извърши това чудо, тия деца да бъдат и царени. Молиме те за Владимир, за пълно освобождение и царение. Молиме те за малката Бойка и цария, Господи, има температура. Ту няма, ту има температура. Защити я, опази я. Сине Давидо, смири се за брат Димитър Куличев. Укрепи здравето и силите му в старените му. 96 години, Господи, сили му дай, пак да дойде между нас. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце и цели всяка болест и всяка немощ от твоя народ. Премахвай главоболия, изцелявай синузити, изцелявай кашлици, хреми, изцелявай сърца, изцелявай жлъчки, черни дробове, бели дробове, стомаси, изцелявай и премахвай гастрити, язви, колити, изцелявай бъбреци, стопявай камъни, изцелявай генитали, изцелявай простати, изцелявай кожни заболявания, изцелявай кости, стави, гръбначни болки по гръбнака, премахвай дископатии, изцелявай сухожилия, мускули, изцелявай кости, ногти, изцелявай, Господи, слава да бъде на името ти, алилуя, алилуя, изцелявай, действай между нас, Господи, молиме ти за Твоето помазание, молиме ти за Твоето ръководство, Душе Святи, ето ще четеме Словото ти, ще хвалим името ти, ще разсъждаваме, дай ни, Господи, да не се отклоним нито наляво, нито надясно. Слава да бъде името ти. В Твоите ръце се оставяме, кланяме ти се, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Амин. За Жанета, тази, която е с шизофрения. Да. Тук ли е Жанета? Виждам една кукличка, на времето имаше едни пластмасови куклички с кръгло тяло, кръгла глава и две кръгли като ръце. И като я натиснеш настрани,
и я пуснеш и тя се изправя. Такава кукличка. Кукличка, имала ли си такава? Чуваш ли? Някаква кукличка с ръце, като я натиснеш и тя се изправя. Не, тя се като накланя се и след това като я пуснеш се изправя. Имаш ли такава? Не. Не, но това виждам. А за Димчо, виждам един див кон, но ще го, той се намира в зала и ще го дресират. Тъмен кон е. Някакъв тъмен кон. Да. А за... Някаква сила. А за... Хриси. Хриси, виждам едно куче, черно-бяло, е, ви... ама се радва. Демон, скача дух, така на задни да, крака. Който я тормози, трябва да я горим това бяс от нея. Това е. И ми се просто така имам облаждението, че това са изпитания за Димчо. Не някакво наказание, а изпитание. Всичко е изпитание. Добре. Не за Жанет. Значи едно стоманено въже, брат, за като... кой? За Жанет. Жанет. За Жанет. Стоманено въже като скъсано, да. Обаче като чили виждам още една нишка в остана. Нали знаеш, той е от делни телчета. Да. Ами, а това мъжа ли? Да. Да. Отношенията ви между двамата са разкъсани, но има още, още бърска между вас. Значи ти трябва да се моли за мъжа ти, нали, извинявайте, че на ти говоря, но аз така си говоря на ти. Ако си нещо огорчена или негодуваш пред Бога, това нещо се отразява и на теб. Защото вие сте едно тяло. Вие сте едно тяло, разбирате ли? Тът, ние, това е тайна. Пише Библията, мъжа и жената, когато се оженят и се съединят, стават едно тяло. И когато имаш нещо против мъжа ти, това се отразява върху тебе. Когато той има нещо против тебе, това се отразява върху него. Разбирате ли ми какво ви говоря? Да, да. Затова отношенията ви трябва да се изправят и моето мнение е такова, че първо жената трябва да поиска от мъжа прошка. Мъжо, каквото съм ти съгрешила, откакто се оженихме, моля те да ми простиш и Господ да ми прости. И той след това, жено, каквото съм съгрешил против тебе, моля те да ми простиш и Господ да ми прости. Защото ако вие двамата не си простите, заминавате зада. Ако вие от сърце не простите, и Бог няма да ви прости. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Да. Много е важно това. Да си простите, но от сърце. Нали? От сърце прощавам. А ние църквата се молим и също, Господ ти прости всички грехове, да ти очисти. Нали? Победа. И за брат Яво, за семейството му. За брат Яво. Яво, да, ще покажа милост. Ще покажа милост. Господ ще покаже милост, Доротея да остане жива и те да са живи и здрави. Обаче, разбирате ли, че баба и тлъка не минава? Ето цялото семейство, нали са вярващи? Нали са вярващи, нали ходят на църква, нали са редовни на църква? Нема да слагаме маските. И като не слагате, и ги натъркаля коронавирус. Добре. А Жанета може ли да се покая по мирния договор? Жанета има мирния договор преди една година ли? А, добре. Да. И така че може да... Ами минаваме направо без песни, защото при песните се разнася коронавируса, особено от тия хора, които не искат да си покрият устата и носа. Като пееме, тия капки летат из въздуха и знаете сигурно, че някои църкви ги забраниха и ги затвориха. Една от тях е на Иван Волков. Имат много хубав хор и маса хора са заразени се. И казват, ние няма да носим маски, ние не. И сега са заразени. Целият му дом са болни. И църквата е затворена. И ако се появат тук между нас някои болни, и нас ще ни затворят. Не дейте да се инатите, мен не ме интересува. И тия, дето не ги интересува, виждате във Франция, дето не ги интересува, колко става.
и руснаците не ги интересува и колко хиляди. И това било и комунистите, главно комунистите в България не ги интересува и в Народното събрание комунисти сега са с коронавирус. Защото не ги, че това било измислено от масоните. Разбирате ли какво става? Сега, ние продължаваме с 15-та глава. Петър Белев, ние ще тръгваме, защото не е. Вие си тръгвате, да. Довиждане, не бой се, Господ е с теб, довиждане, Господ да ви пази по пътищата, мъдра на майка ти, да сте живи и здрави. И горе главата, не бой се. Добре. Не бой се. Е, тук е майката на Антоанет, имаше проблеми, сега работи, добър е, здрав е, ето майката. Да не говорим и за други хора, за Норчето и така, не бой се. Не вервай на лекарите, тая болест е неизлечима. Това за тех е, не го вярвай, излечима е, Господ лекува всички болести и рака. Това съм го чул от небето. Мирният договор е универсално лекарство за всички болести и рака. Значи рака е по-специален. Но във всички болести влизат психично психичните заболявания. И Господ ги лекува. За съжаление, 1 милиард, оня ден казаха по телевизията, 1 милиард жители на планетата имат нервно-психични отклонения. 1 милиард. Не бойте се, но тия, които уповават на Бога, ще бъдат изцерени. Не бой се, не бой се, на 400 места пише Библията, не бой се. Когато дойде някое внушение, ти няма да бъдеш изцерен, а ти веднага казвай. Господ казва, не бой се, няма да си плаша. Край, не ме интересува. Добре, приятно пътуване. Господ с вас. Понеже както смъртта дойде чрез човека, тъй възкресението от мъртви дойде чрез човека. Както в Адама всички умират, тъй в Христа всички ще оживеят, но всеки на своя ред. Начатък е възкръсналият Христос. После, при Неговото идване, ще възкръснат ония, които са Христови. А след това ще бъде краят, когато Той предаде царството Богу и Отца, Отцу, когато унищожи всяко началство, всяка власт и сила. Защото Той трябва да царува, докато тури всички врагове под нозете си. А най-последен враг, който ще бъде унищожен, е смъртта. Защото всичко покори под нозете му. А щом се казва, че всичко е нему покорено, очевидно е, че освен оногова, който е подчинил нему всичко. Когато пък му бъде подчинено всичко, тогава и сам синът ще се подчини на оногова, който му бе всичко подчинил, за да бъде Бог всичко у всички. И на какво ще сторят ония, които се кръщават, вярвайки във възкресението на мъртвите, ако изобщо мъртви не възкресяват, защо ли се и кръщават, вярвайки във възкресението на мъртвите? Защо ли ние се подлагаме всеки час на опасност? Всеки ден умирам. Това ми е нашата похвала, това ми е вашата похвала, която имам в Христа Исуса, нашия Господ. Ако аз тъй, да кажа по-човешки, се борих с верове в Ефес, то каква полза за мен е, що мъртви не възкръсват? Да ядем и да пием, защото утре ще умрем. Не се лъжете, лоши беседи развалят добрите нрави. Свестете се както трябва и не грешете, защото някой от вас нямат познание за Бога. За ваш срам го казвам. Но ще каже някой, как ще възкръснат мъртвите и в какво тяло ще дойдат? Безумецо, това, що ти садиш, няма да оживее, ако не умре. И когато сееш, не сееш тялото, което има да стане, а голо зърно, например пшенично или друго някое.
Но Бог му дава тяло, каквото си иска, и на всяко семе собственото му тяло. Не всяка плът е все еднаква плът. Друга е човешката плът, друга е скотската плът, друга рибната, друга птич. Има тела небесни и тела земни. Има ала, друг е блясъкът на небесните и друг на земни. Един е блясъкът на слънцето, друг е блясъкът на месечината, друг е пък на звездите. Па и звезда от звезда се различава по блясък. Тъй и във възкресението на мъртвите. Сее се в тление, възкърсва в нетление. Сее се в безчестие, възкърсва в слава. Сее се в немощ, възкърсва в сила. Сее се в тяло душевно, възкърсва тяло духовно. Има тяло душевно, има и тяло духовно. Тъй е и писано. Първият човек, Адам, стана жива душа, а последният Адам, животворен дух. Но първо не иде духовното, а душевното и после духовното. Първият човек от земя, земен. Вторият човек е Господ от небето. Какъвто е земният, такива са и земните. Какъвто е небесният, такива са и небесните. И както сме носили образа на земния, тъй ще носим и образа на небесния. И това ви казвам, брата, че плът и кръв не могат да наследят Царството Божие. Нито тлението може да наследи нетление. Ето тайна ви казвам, в синца няма да умрем, ала в синца ще се изменим. Изведнъж в един миг, при последната тръба, ще затръби и мъртвите ще възкърснат нетлени, а ние ще се изменим. Защото това тленното трябва да се облече в нетлени и това смъртното да се облече в безсмъртие. А щом това тленно тяло се облече в нетлени и това смъртното тяло се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне думата написана «Смъртта биде покълната с победа». Де ти е смърт и жилото? Де ти е аде победата? Жилото на смъртта е греха, а силата на греха е в законът. Да въздадем благодарение Богу, който ни дарява победа чрез Господа нашего Исуса Христа. И тъй, братя мои, възлюбени, бъдете твърди, непоколебими и напредвайте винаги в делото Господне, като знаете, че трудът ви не е напразен пред Господа. Амин. Така, може да седнете. Като писано на нас, търси някъде se skita mos tebe tersia Bože moj o robjah nas sa skrila sa robjah skrila kad do galava až tjak da mi Amen.
Една се спуска по ниско слиза, и силно, силно плести. Мигде очарите за стара, брате, брате, от небеса. Айде сега нека да пеем еднакво. Радост неземна ги загрива, от Бога е радостта. Ангел Божий с радост говори, нося ви благодарност. Спасителят на всички хора, Исус роди се днес. До него бе Божий
на тая земля, и вярвай, ще стигнеш върха. И Бога трима знаха така, че пламъка мигом се спря. Защото и царя видя там самим, че всяк беше Божия син. За Петра ни са алилуя, амин. За Петра алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. Които са били в понеделник, знаят, че говорихме по първата част на 15-та глава за Възкресението на мъртвите. И споделихме, че ония християни, които не вярват в Възкресението на мъртвите, напразно са повярвали и няма да видят лицето на Бога. Колкото и добри да са, колкото и добри дела да са направили, каквото и да са направили, защото ако мъртви не възкресяват, празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. И когато вярата е празна, тя е излишна и да имаме и да вярваме. Но за съжаление има такива християни, които наричат себе си християни и не вярват, че ще възкръснем. И за съжаление това го говорят пастири, това го говорят свещеници от Димитровград. Дойде един брат да се молиме за него. Той има фирма, такава как се казва тия погребална. Попитал свещеника, отец Георги, ти вярваш ли, че ще има възкресение? А той му отговори: абе Иване, ти си интелигентен човек, бе. Дали виждаш къде ги пъна, бе? Как ще възкресна? Всичко става на земя. Ще има възкресение. Бъдете сигурни. И тук в продължението апостол Павел ни казва какво ще се случи. Първо ще възкръснат ония, които са Христови. Същото казва апостол Иоанн в Откровението. Така нареченото първо възкресение. И блажен и свят е оня човек, който участва в първото възкресение. Над него втората смърт няма власт. Втората смърт няма власт. А след това ще има възкресение за целия свят, за всички човеци, които ще застанат пред Божия престол, пред Бялия престол и ще отговарят за делата си. Тогава човеци ще отговарят за делата. И който вършил добро, ще възкръсне за благословение. И който вършил зло, ще възкръсне за осъждение. И така апостола продължава с примера с Адам. Първи Адам беше жива душа, а последният Адам е Исус Христос, той е животворящ дух. И както е първия Адам, и които са всички човеци сме от Адам, ние сме жива душа, имаме и душа. Но само ние, които се удостоят да възкръснат, ще имат, ще станат животворящи духове и ще бъдат подобни на Него. Как ще бъдем подобни на Него? Приемаме го с вяра, че ще бъдем такива. И хората задават най-различни въпроси, интересуват какво ще бъде, как ще бъде. Иска се от нас само търпение и вярност, за да устоиме във вярата и тогава ще видим какви ще бъдем. Но това, което е писано, трябва да го вярваме. Че нито око не е видело, нито ухо не е чуло, нито на ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. Немаме си представа какво е сега
виждаме разни откровения, видения, нали, ходили са на небето хората и там има златен град, всичко от злато, всичко от сребро, всичко от скъпоценни камъни. Всичко това е по човешките представи. Небето е духовно, човека е духовен. Възкресение човек ще има прославено тяло, той ще може да се материализира, да идва като човек, да говори с теб и изведнъж да изчезва, да минава през стената, да минава през ключалката, дето се казва. Нали? Не го знаем, но така ще бъде. И какви ще бъдеме? Еднакви ли ще бъдеме? Защото има и такова слово, че не трябва така тълкуват притчата за поканените на работа. И тия, дето беха първи, и тия, дето беха последни, получиха еднаква заплата. И казват, това, тая заплата е възкресението на, по време на възкресението. Но тук четеме, че една е светлината на Слънцето, друга на месечината, друга на звездите и звезда по звезда се, нали, различават от светлината си. И ако четем житията на светиите, ще видим, че там някой от мъчениците предпочетаха да бъдат убити, да страдат за Исус, за да получат по-големо, по-славно възкресение. Значи ще има разлика. А и затова Исус казва, оня, който изпълни най-малката заповед, и тая най-малка заповед за мен е, според мене е покриването на главите и свалянето на шапките от страна на мъжете и покриването на жените. Нали, чувал съм или съм чел за Нютон, когато чувал думата Бог, веднага си свалял шапката. Значи аз бех в Германия, два или три пъти бех в командировка и когато говоря, така се подреждаха нещата, че където съм ходил в командировка, съм се срещал се с високо поставени личност. И когато им кажа добър ден, те веднага си свалят шапката. Свалят си шапката, ако некъде сме навън. В знак на уважение. В знак на уважение. А тук ние виждаме, сега да ме чуе Благовест Белев, няма да си церемона, с една шапка, една гугла и проповяда, и пее, и да не говори. Не може мъжа в църквата с гугла на глава. Така казва писанието. Мъж, който говори с покрита глава, или се моли, или проповядва за срама главата. Да бъдем, нали, оригинални, интересни. Това е най-малката заповед. И който я нарушава, ще се нарече най-малък в небесното царство. А който я изпълни, така очи човек, ще се нарече велик в небесното царство. Сега ние не искаме под велик, не разбирайте велик, да се прославяш тук и да станеш световно известен артист или световно известен някакъв писател или не знам какъв да си, т.е. да се прославиш на земята. Това нищо не струва тук на земята. Тая слава е само за вреда на хората. Така че ще има разлика и аз го вярвам, че е това, което апостол Павел пише тук до коринтяните. Различна ще бъде светлината, различни ще бъдат наградите. Сега, лично аз не служа за награда. Мен не ми трябва награда, някаква награда или парична награда, или някаква титла, както хората се борят, нали? Аз съм ви казвал, че когато от Бога беше според мен това откровение, иди помогни на Виктор Вирчев и когато аз отидах и му казвам, че има нужда от помощ, той казва, ела ще направим дякон. Абе не искам титли, бе. Не ми трябва титла, ни дякон, ни пастир, ни патриарх, тия титли мен
не струват за мен нищо. Защото може да си патриарх и да гориш в ада, и да си дякон и да гориш в ада. А да си мирянин и да си при Бога. И да си при Бога. И така, ние се според това какво сме претърпяли за Господа, ще има също награда. Сега вие знаете, че така наречения модернизъм, модерното християнство, то проповядва, че християните не трябва да са болни, не трябва да страдат, не трябва да бъдат измъчвани, не трябва да минават през тежки изпитания, защото оттам вече Исус е страдал, апостолите са страдали, та ние, днешните християни, да, ни е добре, да ни е удобно, да ни е приятно и да живееме в удоволствие и в разкош. Проспериращи християни. И християните не бива да боледуват, защото Исус не е казал на никого, давам ти такава болест, инаква болест. Тук съм съгласен, Исус не го е казал. Обаче ние четеме в Библията много случаи, където хората са страдали. Исус, този апостол Павел, знаете, че имаше... Какво имаше? Сатанин, ангел сатанин да го мъчи, както мъчи Крис. Както мъчи Крис. Такъв са, когато той се превъзнесе, той почва да го бие. И го молих три пъти, но той каза, стига ти моята благодат. Няма да те освободя. Ето. Ама не, Господ може. Аз знам, че може. Ама не иска. Ама Бог, Господ може да възкресява мъртви. Може. Ама казва когото иска. Исус го казва. Отец възкресява мъртви и аз възкресява мъртви, които искам. Които искам. Които не иска, няма да стане. Дали ето мен са ме викали няколко пъти да се молим за възкресение на мъртви. Аз не отивам, защото се моля, Господи, ще възкръсне ни на малката бойка майка. Отиде си, това момче ще възкръсне ни, замина си, няма да се върне. Данчо ще възкръсне ни. Видях го Данчо, видях в видение душата му, че се усмихва и си заминава. Ще стане, ако Господ каже. Ако Господ каже, ще стане възкресението. Или чудото. И сега се проповяда. Вземи си чудото, вземи си възкресението, вземи си изцелението. Вземи си го. И тия проповедници казват и дават примера, че пророк Елисей видял там едни си строят къща, брадвата им паднала в реката и той е хвърлил едно дърво, брадвата е изплувала, вземал брадвата и казал, вземете си брадвата. Ама какво стана? Защо те не си вземаха брадвата? Да си вземат от реката. Значи, трябва да сме наясно, че не става така, че трябва да имаш власт от Бога, дадена власт от Бога. И Той е дал власт на църквата. И е дал власт и дарби различни, нееднакви. Сега чувам някакви пастири, че Бог е дал всичките дарби на пастирите и те били като букет от дарби. Има ли такъв пастир с всичките дарби? И аз ще им кажа, че лъжат, защото аз не познавам пастир с дарба тълкование на езици. Познавате ли такъв? Не. Брат Павел. Да. Тълкува. Е, той може да си има букет. Защото, защото за себе си казвам, аз не съм тълкувал и не имам такава дарба, защото са говорили пред мен хора и вика,
Тълкувай, брат Петър. Как да тълкувам, не ми е даден. Абе, тълкувай, бе, какво ти си даде, казвай. От мене си, да говоря от мене си. Нали Господ ще ме чамероса веднага, ще кажа, какво говориш от себе си? Трябва да ти се даде. Аз вярвам, че дарбата тълкуване също като пророчество. То трябва да дойде. Какво казва? Никой пророк, никой пророчество не е от, дошло от волята на пророка, а е дошло отгоре, от Отца на светлини. И така, искам тук само няколко неща да ви припомня, защото сега се проповядва, че и масово по църквите се заменя Божието Слово с така нареченото положително мислене. Мислиш положително и няма да имаш проблем. И всички изпитания, болести, страдания са изхвърлени и мислиш положително и нямаш проблеми. И мисли положително болния, и мисли положително и си умре и го погребат с положителното мислене. Брат Данчо ми се обажда от Швеция и казва: брат Петър, когато дойдох в Швеция, тук хората са толкова спокойни и кротки, че просто няма човек, не мога да намеря човек, който да те ядосави. Не мога да се ядосаш, бе. Всички са спокойни. Обаче, като стане дума, вика, за страдания, за болести, о, който е болен и който е сиромах, той е прокълнат, той е проклет. Значи, он, който е благословен, трябва да бъде здрав и богат. Това е модерното учение. Така ли? Какво казва Исус? Винаги ще имате сиромаси помежду. Винаги. А знаете ли кой е този дух? Това е духа на лъжепророка. Точно това е духа на лъжепророка, който подготвя идването на Антихриста. А Антихриста, като дойде, ще каже: на всички пенсионери тройни пенсии. Заплатите три пъти да се повишат. Моля? Откъде? А, откъде? Печатат пари и готово. Те се печатат, машината работи, печати. Да, той ще намери начин, Панчо. Той е по-хитър от тебе. Бъди абсолютно сигурен. Защото в духа на Антихриста се е вселил Сатана. И Сатана е по-хитър от мен и от тебе. И човеците ще му повярват. И ще тръгнат след него. Но преди това трябва да стане бъркотия. А неговото възкресяване подготвя духа на лъжепророка. И затова е много страшно ония, които пророкуват, да внимават да не говорят от себе си. Защото една дума може да стане причина да те обвини Господ в лъжепророчество. Свещеното писание е на друго мнение. На друго мнение относно богатствата и относно удоволствията и относно това да ни е удобно винаги и навсякъде и да нямаме болести, да нямаме, нали, изпитания, да не минаваме през изпитания. Ако доставаш на душата си това, което е приятно за прищепките, тя ще те направи гавра на враговете ти. Ако доставаш на душата си това, което е приятно на прищепките ти, твоята душа ще те направи гавра на враговете ти. Защото ще дойдат дни, ще дойде време, когато човеците не ще търпят здравото учение, но ще си насъберат, водени от своите походи, ще си насъберат учителите да им Гадеричкат слуха. Не бой се, трябва да бъдеш богат, трябва да бъдеш едикъв си. Ама чакай бе, аз се греших, вземах тия пари несправедливо. Абе не се притеснай, няма проблем. Не се притеснай бе за някакви пари, Господ не се занимава с пари бе. Той са харти, Господ не ми обръща внимание.
нали, ще си насъберат. И ние си ги насъбираме тия учители, които да ни говорят. Не се притеснявай, няма проблеми. Ти трябва да си здрав, ти трябва да си богат, ти трябва да си такъв, ти трябва. Ама сгрешил съм, ама извършен грех. Ама изневерих на мъжа ми, ама изневерих на жена си. Бе, не се притеснявай, бе, всички изневеряват. Абе, всички крадат, бе. Кой не краде, бе? Ама излагах, ама кой не лъже, бе? Кой не лъже, ама какво пише там? Можеш да се обзаложиш, че лъже свидетел няма да остане ненаказан. Лъже свидетел няма да остане ненаказан. Вчера бях се сетил за някакъв човек, който излага и получи инсулт и умря. За една лъжа против мене каза, че нали, той ни е роднина, познат човек. Аз бех работех и всяка сутрин минавах под моста в Подуене, но и отгоре ЖП. А отдолу е това. Тогава минава, имаше трамвай, нали? Всека сутрин го срещах. Той отива в едната посока, аз другата го поздравявам. Добро утро. Добро утро. А той се оплакал на баща ми и казал. Абе, какво се е надул твоя син, бе? Сутрин минава като през турски гробище и не ме поздравя. А викам, татко, вярваш ли? Вярвам. Всяка сутрин този човек го поздравявам и той се обръща на другата страна и не ми отговаря. Така ли? Спирай да го поздравя. И от тогава наистина се разминаваме като и наскоро след няколко дни този човек получи инсулт. И аз отидах в Александровата болница да го видя там. И като ме видя от вратата и като изрева, ама и като лъв, ооо, пуша да реве и да пищи. И жена му казала, Петър Велев да не ходи при мъжа ми повече. Много се притесни и почини. Това е лъже свидетелство. Можеш да се обзаложиш, че човек, който лъже, и вие сега сте свидетели. Казвам ги тия неща не защото да се възвеличавам. Нали знаете за какво стана с Симеон? Той брат Тодор знае, този брат Георги. Петър Велев ми взема книгите и ми взема натуралния акт от апартамента. Става и го казва на Бачо Киров. И ме вика Виктор Вича, вика, абе, моля ти се, върни и на Симеонка, вика, натурал. Бе, какъв натурален акт, бе? Ма вземал си и вика натурал. Ма нема такова нещо, бе, Виктор, ти познаваш ли ме мене, бе? Как ще взема, за кого ми е, бе? За кого ми е на мене натурален акт и то на гарсонера, аз имам апартамент, за кого ми е? Ама казал го пред църквата. И знаете какво стана след два дена след този разговор? Разболя се и какво стана? И я докараха на количка. Молихме се, нейната дъщеря дойде да се кара с Димчо. Че Димчо е виновен, че сме изкарали книгите, а това е по нейно решение. Нали, преповтарам ги тия неща, за да видите, когато се върнете назад, какво става? Отиваме, цялата изстая пълна с книги. Брат Жоро казва, че с майка му, с тя и майка му са работили в печатница. И там явно са оставали книги или как се, може би са им раздавали на всички, които работят. Една, колкото двете тия пейки, по цялата стая е толкова високо с книги. И тя се задушава там. А той е боксонера, има само една стая и там живее. Кръка й беше почернял от диабет. Тя се съгласи да изфърли книгите. Молихме се, спука се, изтече гнойта и кръка й се оправи. Съгласи се, вземаха 6 чувала книги, закараха и там да ги горят някъде. Тя се развика, дойде дома, дойде в църквата на Божия на Ливада, докара дъщеря си, почна се кара с Димчо, че сме изземали книгите, върнахме книгите. Върна се болестта на майка и отрезаха и крака. И там вместо да се опомни, отиде в църквата и лъже свидетелства, че сме изземали
натуралния акт. И какво стана? Умря. И дойде приятела на дъщеря и аз му казвам: докарайте я на Сточна гара, ще се молим за нея, но ако иска да има, ако иска да има резултат, трябва да я закараш на Бачо Киро и тя да каже там, да извика Виктор и да му каже: излъгах. Излъгах! Не я закара и тя си отиде. Същата работа с Валентина. Аз съм дала злато, сребро и много пари в евро на Петър Велев. Не ми е дала един цент, не ми е дала една стотинка. И лъже. И се обаждам по телефона. Абе, Валентина, кога си ми давала ти злато и сребро и пари на мене? Абе, аз ги давах на Георги Бакалов, ама той е все едно, че съм ги дала на теб. Ама ти ще кажеш, че ги дала на Георги Бакалов, не е все едно. Не е съвсем е все едно, че... Ама ти ще ми ги върнеш, ама нема откъде ти ги върна. Аз нямам евро да ти ги връщам на тебе. След два дни Валентина си зави. Не може да се лъже свидетелство. Разберете ме. Казвам тия примери. Не се радвам, но ето, стават тия неща. Какво да говорим е за другата Таня, дето каза. Петър Велев е казал, че Асен няма да бъде изцарен, защото той е похулил Святия Дух. Абе, кога съм го казал, бе? Вие чули сте тия, които бехте на Бачо Киро, да съм казал: Асен няма да бъде изцарен, защото е похулил Святия Дух. Измислила си го и какво стана с Таня? Да ми умре. Но не може да се мислят лъжи. Не може да се говорят, да се измислят. И сега аз, да не кажа тая лъжа за Дечко Свилево, ще прегледам и тая брошура и другата и ще ви покажа къде говори той за, че лукавия е в основата на всичко това. И така, страдат ли християните? Ами страдат. Да сте чули този стих по евангелските амвони? Горко вам, богати, защото си получавате утехата. Горко вам, преситените сега, защото ще огладнеете. Горко вам, които се смеете сега, защото ще се разплачете. Чули ли сте да молите този стих? Нема и да го чуете. Няма да го чуете. Няма, защото задачата е сега да се смееме, да пляскаме, да се радваме. Добре, ще се радваме. Господ казва: радвайте се, ама горко, които сте преситени. А да сте чули да се проповядва за Лазар, бедния Лазар и богаташа, чули ли? Няма и да чуете. Защото знаете какво стана с Лазар, знаете какво стана с богаташа. Разбира се, ние не сме против богатите хора, които получават наследство от родители или са успяли, или Бог благославя труда им. Благославя труда им, но има... Аз от опит знам, че има хора бедни, които са много големи скъперници. Има богати хора, които не са скъперници, а са щедри. И който щедро се е, той щедро естествено и жени. И който оскъдно се, той оскъдно и жени. Той оскъдно и жени. Но на тия щедрите хора богатството не им е идола, не им е целта на живота. Защото има сиромаси, бедни, които имат такъв идол в сърцето си да станат богати. И си мислят, че като станат богати, вече ще си осигурят сигурност и щастие. Обаче се заблуждава. Защо? Защото така казва писанието. На един човек много му обродиха нивите и той се чудеше какво да прави. И какво реши? Ще събора житниците, ще направя силузи, им викат на тия силузи, модерни, ще ги напълна и ще си кажа: душо, яш пи и весели си, имаш за много години. И Господ му рече: глупецо, глупако, тая нощ не ти изискам душа. Силозите ще останат. Ето,
Това е който богате, не за Бога. Блажени сте вие, когато ви хулят и изгонят и кажат против вас лъжовно, каква и да е лоша дума заради мене. Изпитайте себе си, хулени ли сте били заради Христос? Да. Говорено ли е против вас заради Христос? Да. Ако е говорено, блажени сте. Да. Обаче, ако сте живели така, че никой да не каже дума по ваш адрес за това, че сте християни, значи сте живели не както трябва. Защо? Ами защото сте се старали да угаждате на човечеството. Нали? С тия сме така и с ония сме. И с другите, и с тех сме така, когато стане дума за вярата. Радвайте се, макар сега и да поскърбите малко, ако е потребно, в различни изкушения, та изпитаната ваша вяра да излезе по-драгоценна от нетрайното, макар и през огън изпитано злато, за похвала и чест и слава, кога се яви Исус Христос. 1 Петро 1:6 и 7. И тъй, понеже Христос пострада за нас по плът, и вие се въоръжете със същата милост, със същата мисъл, защото който е пострадал по път, престанал е да греши. И тук има една голяма тайна. Когато един човек върши някакъв любим грях, и както аз обичам да казвам, и брат Крицо каза, че го нема, тая дума е нема Библията, и Господ го шамароса, и го шамароса за този грях, той престава да го върши. И разбира, че следващия шамар ще бъде по-голям. Иди си и не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо, какво? Нещо по-лошо. И аз съм свидетел на такива хора, които Бог ги цари от тумори, от раци, от тежки заболявания. И те си отидоха и продължиха да грешат и ги сполетя по-лошото. Отидаха, върнаха се болестите и си отидаха. Продължиха да грешат. Казвал съм и за една сестрата. Бог е цари от рак, разсейки по всички вътрешни органи. Нейният хирург казва, че само я е разпорил. Погледнал е, коремната област я е зашил. И след една момента тя беше съвършено изцерена. И след 2 години започва да говори вицове против Бога, защото ги е разказвала преди да се разболее и почва отново да ги разказва. Болестта се върна и за 24 часа я унищожи. Постигна я по-лошото. Възлюбени, не се чудете на огненото изкушение, що се праща вам за изпитане, като заслужка страшна за вас. Но доколкото участвате в страданията на Христа, надявайте се тъй, кога се яви Неговата слава, да се възрадвате и развеселите. Ако ви хулят за име Христово, блажени сте, защото Духът на славата и Духът Божий почива върху вас. От тяхна страна той бива хулен, а от ваша прославен. Никой проче от вас да не страда като убиец, или крадец, или злосторник, или като посегател на чуждо. То ако страда, като християнин да се не срамова, а да прославя Бога за такава участ. Защото време е да започне съдът от Божия дом. А ако пък почне първом от нас, какъв ли ще е края на ония, които не се покоряват на Божието Евангелие. И ако праведникът едва се спасява, нечестивецът и грешникът де ще се яви? И тъй ония, които страдат по волята на Бога, нека предадат Нему като на верен Създател душите си, правейки добро. Амин. Когато страдате, правете добро. Нали, вие чухте тук за сестра Иванка, е там, на количката ме кълне, аз се чух, че ме кълне. И тук други се е чули, че ме кълне. И вика ти, защо ти да се моли за нея? Защото така казва Господ. Да. Какво казва Господи? Молете се за уния. Благославите уния, които ви кълнат. Да. Благославите. Никво да ги прави. Има и други. Има и други, които ме кълнат.
То не е един и двама. Маса хора ме кълна. Обаче не се получава. Особено на този Хелоин, трябва да се молим за това нашия друг. На 31 ли е? Той е мест ли е? Другия ли беше? Имаше една магиосница от Перни и тя пратила един писател, поет, много известен беше, да му каже, Петър Велев имал директна връзка с Бога и да му каже, Господ, той каква аура имал. И аз му казах, викам, ние не се занимаваме с аури. С аури си занимават окултистите. И викам, кажи на тая слабка, че ако не се покае, ако не се покае, ще гори в огъня. Защото и му цитирам апостол Павел там за нали, срещата му с магиосника, срещата му с Симон, нали, влъковата Симон магиосника, че ние не го казваме и не смеме да го кажем, вижте какво каза апостол Петър за Насима. Златото ти и ти да се провалите. Какво е това? И проклети. Проклего. И знаете какво ми каза това човек? Абе, какво викаше ми говори за апостол Павел? Аз съм преродилия се апостол Павел. И ми даде неговата стихосбирка, да ви кажа, много хубави стихотворения. Много хубави стихотворения. Е, пратих я някъде, защото от такива хора, които вярват, че миналия си живот са били апостоли, апостол Павел, не ми трябват и... Но какво става? Тая жена ми се обажда всяка година. Петре, жив ли си? Жив съм. На 31. Здрав ли си? Здрав съм. Бре и топ. Другата година пак. Жив ли си? Жив съм. Здрав ли си? Да. Ама това неколко години подред. И един ден ми. Чакай да ти кажа нещо. Какво? Престани, защото можеш да ми изпревариш. И от тогава не се обади. Сега чакам на 31 да ми се обади, да видим да пророчица от Перни. Ако спасители и апостолите минаха през много скърби, изпитания и страдания, и ние трябва да се въоръжим с тая мисъл, ако сме истински Христови ученици и живеем и ходим по тесния път и искаме да минем през тесната вратичка. През тесната вратичка. А тя коя? Исус. Няма друго. Няма друго. От друго место не може да се спасиме. И така апостолите обихаляха и проповядваха благовестието, като утвърждаваха душите на учениците, като ги обещаваха да постоянстват във вярата и ги получаваха, че... Какво ги получаваха? През много скърби ще влезем в Царството Божие. Има ли тук от вас, който да не е минал през някаква скърб и пред някакво изпитание? Защото тия, които са минали през скърбите, те са намерили Господ. Тия, които всичко им е удобно, всичко им е удобно, не се разболяват, нямат проблеми, имат си пълни джобове с пари, те няма да го потърсят. Те няма да го потърсят. Но благодариме на Бога, че Той ни е привлекал. Той ни е привлекал и ни отворил ума да разбираме, че Господ ни е пазил. И ни е прекарал през тия изпитания, за да можем да го намерим. Положителното мислене. А вижте какво мисли апостол Павел. Той ни казва, от сега, след като повярвах, няма да имам проблеми, няма да имам никакви проблеми, а вижте какво пише той. И ето, сега свързан от духа, аз отивам в Йерусалим, без да зная какво ще ми се случи там, освен онова, което Дух Святи свидетелства по всички градове, казвайки, че
Какво казвам? Очаквате окови и затвор. Очаквате окови, Павел. И Павел, въпреки всичко, отиде там. Дъщерите на Филип, не отивай, братя, не отивай, обаче той отива. Отиде там. Не само това, но се хвалим и с скърбите, като знаем. Скръбта поражда търпение. Търпението поражда опитност. Опитността – надежда. А надеждата не посрамя, защото любовта Божия се изля в нашите сърца, чрез дадения нам Святи Дух. И така, брати и сестри, които сте в скърби, които сте в изпитание, не бойте се, Господ вижда всичко. Господ знае защо. Господ знае защо. Много сестри ми питат там, ама защо ми се случи това, защо не се оправям, защо Господ не ме изцелява. Не знам, сестро, защото ако те изцелиш, идиш на дискотека, идиш на млади момичи. Идиш, дето не трябва. И после, какво ще стане с тебе, като си загубиш душата? Защото не искам, братя, да не знаете за нашата скръб, която ни постигна в Асия, понеже бяхме отекчени твърде много и вън от силите си, тъй че не се надявахме и живи да останем, но сами в себе си носехме смъртната присъда, за да се не надяваме на себе си, а на Бога, който възкресява мъртви, който ни избави от такава страшна смърт и още избавя. И комуто се надяваме, че пак ще ни избавя. Ще ни избавя от тия притеснения, от тия атаки. И какво казва по-натам апостол Павел, ще го чуеме във второто послание към коринтяните. От вред сме наскърбявани, но не стеснявани. Затруднения сме, но не се отчаиваме. Гонени биваме, но не изоставени. Поваляни биваме, но не загиваме. Винаги носим тялото си с мъртвостта на Господа Исуса. Тъй животът Исусов да се открие в тялото ни. Защото ние живите непрестанно се предаваме на смърт заради Исуса. Тъй животът Исусов да се открие в смъртната ни плът. Защото кратковременното наше леко страдание ни доставя в голямо изобилие пълна вечна слава. 2 Коринтяните 4 глава. Бехме в един дом, една сестра Кина, говореше на език и толкуваше. Аз се усъмних и казах, Господи, ако духа, който е в нея, да каже за мене нещо, което само аз знам и само ти. А има такива неща, които аз не съм ги казал на никого, защото Господ ми е казал да не ги казвам. И да не спомене името ми. И тя каза за брат Цветан, след това и за мене, и ти, който си до него, не се съмнявай. Защото вие двамата, ако не се оплашите от комунистите, ще продължавате да служите до дълбока старост. И нищо няма да може да ви докосне и да ви повреди. И ние приехме това откровение. И ни сравни там, ще бъдете, ако не се оплашите, ще бъдете като Исус на вин и халеб. Ако се оплашите, ще умрете като останалите израелтяни, които се оплашиха и измреха. И тук се събирахме. 83-та, 84-та, 85-та, 86-та година. В този салон, само че той беше, нямаше тая стена и салона беше там голям. Обаче, един ден дойдоха милиционерите, една джипка с цивилни и една джипка такива униформени. Арестуваха Христо Количев, свалиха го от амбона, поставиха там друг пастир и ние продължихме да се събираме тука и моят брат Цецо е там отсреща
тая кооперация, стоеше там в входа вътре и му казвам, брат се чела, бе. Имам си съображение. Абе, не бой се, бе. Бе, тия милиционери са човеци, бе. Какво си? Какво се плаши, бе? Да не сме откраднали, да не сме убили човек. Молим се за болни, бе. Оплаши се. Оплаши се. Разболя се. Хвана го и някакъв дух на страх, че полицаите ще го убият или нещо ще стане. И накрая почина. Бог си го прибра. Аз вярвам, че е при Бога, защото неговата съпруга казва изведнъж почна да крещи възпалената. Исус, Исус, Исус! Какво бе? Абе Исус е тук в стаята и вика издъхна. От тогава срещу мене са правени много опити да ме ликвидират. Две автомобилни инсценирани катастрофи. Два пъти стрелба тук в гърба ми с отрови. Два пъти опит да ме отроват с солна киселина, с метил, с какво и още не. С изотопи. Нахраниха ме с изотопи. Един път се опитаха да ме изгорят с електрически ток в пети енергоблок, на там работех, бях командирован. На едно табло. Пуснаха 1000 волта напрежение на таблото, където работех. Господ ме опази. Един път в Мездра се опитаха да ме съборят от една стълба. Началника на обекта го удари една тръба по главата, по гърба и го откараха в болница. И после ми видава Враца, че говоря там на една краниска да си чисти под прановия път, защото редакторите се чупят като стъпи колелото на камък. И тя, заплата ми е малка, аз да други да чистят, аз не мога да чистя. И зад гърба ми чувам. Момиче, слушай какво ти говори човека. Защото аз научих, че който много говори, много пати. Обръщам се, той това, дето го дари тървата. Дето беха ми награс или аз да падна с това. Разбирате ли какво става? Какво става? Пази ме Господ. Сяпа, магиосници, клетви, яйца, боклуци, марсотии на кревата ми, в обувките ми. Ето ме пак на вълна. Бог да ги помилва, да се опомнат, да се свестат. Да се свестат, защото ще горат във ада. И затова, моля се, обаче те трябва да се покаят. Той, който ме простреля в гърба, трябва да се покая. Нема да стане само аз съм виновен, а да дойде да каже, брат Петре, аз съм той. Аз съм той, дето направих това зло. Той, дето ме нахрани с изотопи, дали е жив, не знам, да не бега от мене, а да дойде да ми каже. Защото като ми виде в трамвая, при операта, на спирката, при операта, кача се в трамвая, аз съм в средата там, на колото, и той така. Погледна ме, обратно скочи, като побегна, чакай бе, професори, той е някакъв професор, приличен на това Лео Комфортни, явно е еврей този човек. Този човек ме е нахранил с изотоп и бега, защо бега? Защо бега? Дойдоха един мъж и една жена от дома на вратата. Тук ли е живял Петър Велев? Да. Какво има? Ами ние сме неговите наследници. Ами откъде сте вие? Ами от Негошево. Мъж и жена. Хубави, млади хора. Така ли? Вие сте неговите наследници. Браво бе! Ама аз са... Изглупих, трябваше ги покана да влезат вътре, па да заключа вратата и да вика, а сега наследници, казвайте кои сте вие. Кой е баща ви? Коя е майка ви? Кои сте вие? Аз им казах, еми благодаря наследници, аз съм Петър Велев. И те надолу по стълбите, ще се потрошат краката, ама бегат! Ама бегат, ама защо бегате бе хора бе? Ама аз да не съм звяр бе. Защо бегате от мене бе?
полковник Владимиров. Качва се на спирката, на трамвая, на двойката на площадка Гарибалди. Аз съм на средната врата, той на първата. Владимиров, ела да се видим. Като ме виде, скочи от трамвай и като побегна надолу. Абе, какво ти стана, бе? Ела да се видим, бе, не бой се, бе. Гузен, негонен бега. Тие хора трябва да се покаят. Аз им прощавам. А аз искам да дойдат при мен и да кажат, брат Петре, аз те предадох. Аз те нахраних. Аз това направих. Аз това направих. Аз те нахраних с метил вече. Аз те нахраних. Но не идват, не се каят. И какво става с тях? Това, дето ме нахрани с метил, катастрофира с държавната кола. След един месец катастрофира с собствената си. След 5-6 месеца двете му дъщери катастрофираха при камбаните, челен удар и умреха на место. Какво трябваше да кажа? От Петри, нахранихте с метил. Прости ми. И аз ще му проста, бе. И аз ще му проста и ще го прегърна и ще кажа, брате, уплашил си се, уподгонени си те тия нечестивци. Обаче, страдаме ли? Еми, страдаме. Когато ме нахраниха, когато ме простреляха, знаете ли колко време лежах по болница? Отровен. Отровен. Аз съм виновен, защото Господ ми каза, това е специална отрова, с която отрова се отрова и Георги Марков. Но също отрова. И в нея има метали. Това. Не метали. Това. Това са намерили в кръвта. В първа работническа болница. И аз трябваше да отида при лаборантката и да кажа, може ли да ми дадете изследване? Много ви моля. За спомен. Но отидах в поликлиниката, след като ме изписах от болницата здрав и трудоспособен, а аз не мога да хода, моля ви се да ми вземете кръв и урина. Взимат ми кръв, кръвта се съсирва и проведе. На другия ден идва участъковата там лекарка, веднага трябва да влезеш в болница, дава ми епикризата, здрав и трудоспособен. И тя разбра. Тя разбра каква е работа. Искат да ме ликвидират. Не могат. Защо? Защото Бог е казал, до дълбока старост ти ще проповядваш. Ако не се оплаши от тия убийци, убийци ли са? Но убийци са. А какво пише за убийците? Ще горят в огненото езеро. Какво трябва да направят? Да се покаят. Как? Не една вона така. Аз съм се покаял. А да отидеш при това, който си го предал, който си посегнал да го отровиш. И тогава Господ ще ти прости. Брат Петър, ела да се помолим и за една жена. Има рак на двете гърди. В рейса на следващата спирка от Младост, веднага слиза и от рейса. Бав Люлин, Капани. Чакат ме до 9 часа, аз не отивам. Хранат сестра Виктория с солна киселина, оттам Фирого, сестра Виктория, нали, царство и небесно, аз вярвам, че тя е в небето. И пастира идва дома и казва, на тебе аз ще взема апартамент. Добре. Добре, и бехме се събрали. Съжалявам, че не го накарах пред църквата да го попитам пред църквата. Ела, викам, беше вземал свидетел Димитър Количев, и сестра му, ти си казал за мен, че аз съм лъжепастир, а къв си? Какъв си, бе? Питам те Божието име, знаеш ли какво си случи на Анания и Сапира? Всемогъщия Бог няма да позволи на никакъв пастир, на никакъв патриарх или папа да свържат името му с лъжа. Ти, питам те Божието име. Агент ли си на държавна сигурност? Предаваш ли моите брати от Баптистската църква?
Еми, аз понеже исках много да стана пастир, дедо ми беше пастир, баща ми пастир, понеже и те ме оплетоха. Е, като се те оплети, къде си ми тръгнал да ми взимаш апартамент? Къде си тръгнал да ми взимаш апартамента ми? Ами, напиши ми, вика, една бележка, че ти нямаш нищо против мене. Напиши си бележката, аз ти я... Защото жена ми вика, вика, ето виж, Петър говори за теб, че си лъжи пастир. Пред жената. И той пише. Петър Валев нема против пастир или кой си. И аз се разписах. Ама защо се разписах? Немам нищо против него. Немам нищо против него. Нито му желая злото. И като ми виде там пред НДК-то, излиза от НДК-то, брат Павел му даваше думата да проповядва. И като ми видя пред НДК-то, аз влизам, той излиза и назад, е така. Просна се и там го фанаха две сестри. Само ме погледна и падна. Защо? Нали ми обича? Нали той ми обича човека? Говорам ги тия неща да се събудиме, да се видиме къде сме и кому служим. Защото е важно в кого вярвам, но още по-важно е кому служим. Защото Исус го казва, не съм аз. Не може да служите на двама господари. Не може. Невъзможно. Или единия ще намразите, или другия ще го презрете. Не може да служите на двама господари. И затова, когато тръгнах да попитам само един пастир, кому служиш, той се разтрепера като листо. И ще да припадне там. А не съм го попитал още. А той си знае, защото духът в него знае за какво става дума. Ние никому с нищо не тураме препънка, за да се не опорочи служението ни. Но във всичко се препоръчваме за служители Божи с голямо постоянство. В скърби. Скърби. Днешните пастири казват, не може и християните да имат скърби. В нужди. В утеснения, в рани, в тъмници, в скитания, в трудове, в дения, пости, в чест, в безчестие, укори, смятат ни за измамници, но ние сме истини. Непознати, а сме добре познати. Смятат ни за умиращи, а ето живи сме. Наказват ни, ала не могат да ни умъртвят. Огорчават ни, а ние винаги сме радостни. Бедни сме, мнозина обогатяваме. Нямаме нищо, а всичко притежаваме. Това са истинските християни. Това са истина. И това, че ако ви хулят, ако страдате, ако ви притесняват, не бойте се, ако ви преследват, не бойте се. Служители Христови ли са? Безумие говоря. Аз съм повече. Аз съм бил два пъти повече, много повече в трудове, безмерно в рани, повече в тъмници, много пъти на умиране. Юдеите ми удариха 5 пъти по 40 удара без един. 3 пъти са ме с тояги били, веднъж с камъни. 3 пъти съм коропокрушение претърпял. Ден и нощ съм прекарал в дълбината морско. Много пъти съм пътувал. Бил съм в опасност от реки, в опасност от разбойници, в опасност от сънародници, в опасност от езичници, в опасност по градове, в опасност по пустини, в опасност по море, в опасност между лъже братя, в труд и мъка, често в бдение, в глад, жажда, в постуд и в голота. Второто Коринтяни, ние ще го разгледаме, когато стигнем там. Това е истинският служител. Кой от днешните служители може да го повтори? Не може. Защо не може? Защото търси удобството. Защото търси просперитета. Ние не имаме представа какво е било в бившия Съветски съюз. Вие сигурно знаете и вярвате,
че Съветския съюз е рая на земята. Но аз трябва да ви кажа, че там е ада. Там са избити 60 милиона руснаци и от различните. Там са унищожени 60 хиляди църкви. Там е направено. И сега прочетете и вземете интернет и четете на руски да видите. 30 години в затвора за това, че проповядва. 15 години в затвора. 25 години в затвора. Бехме на конференция в... Сега стават събития в Беларус. В Виена. И там с едни момчета имаше от Беларус. Аз бех записал имената и молих се за тях, дали са живи, не знам. И те казват, ние им казваме, аз им казвам, запознайте се с брат Димитър Количев, той е узник, бивш узник, затворник. Те го питат, колко години? 6 месеца. А те казват, нашите узници са от 10 години нагоре, по 20 години, по 15 години узници, нали, затворници. При нас, ако имате ли вие Библия? Имам. Народа има ли Библия? Има. У нас, ако се намери Библия, в едно семейство, цялото семейство се товаря на ешелона и замира за Сибир. Библия има право да има само пастира на църквата. Пастира на църквата. Е, тия хора как да мислят само положително? Как да мислят само положително? И са устояли, и са устояли. Какви ли номера не са им правили? Сега, нали, сигурно гледате Били Греъм в Москва. Разказват го там с чайките, посрещат го на стадиона. А знаете ли кой е станал след неговото отиване? Колко народ е заминал по концлагерите? И това е номер да извикат БНИ, да отидат там християните и оттам айде по затворите. Ние не знаем през колко мъки и страдания са минали нашите братя и сестри в бившия Съветски съюз. И казваме, щом някой страда, Бог не е с него. Щом някой страда, Бог не е с него. Трябва да си просперираш, християнин, да си богат, да всичко да ти е наред, да изпитваш удоволствията, да търсиш удобствата на живота, а те дали са търсили удобствата тия хора, които са били по затворите. И затова това е истинското християнство. Минаване през изпитание. Ако не минаваш през изпитание, не си Христов учени. Не си Христов учени. Брат Димчо, бехме във Варна и там е ни младежи. Брат Петре, ние се молим Бог да ни даде дарба на изцерени. Молете се, вика. Ма трябва да минете през изпитание. Е как? Ма викаме така. Можеш и да станеш космонавт. Е така отиваш и казва, аз искам да стана космонавт. И те качат на космическия кораб и ти пътуваш за Луната. Ще стане ли? Е, няма да стане. Е, какво трябва? Ми трябва да се обучиш. Трябва да минеш през изпит. Ще ти дадат ли шофьорска книжка без да минеш първо на теория, а после и на практика. Да видят как караш. Нали? Дали можеш, дали можеш, дали спазваш право. Ще ти дадат ли? Да няма да видят. Затова, ако минавате през изпитание, прославете Бога за такава учност. Това говори апостол Яков, това говори апостол Павел, това говори апостол Петър. Ако минавате през изпитание, отдайте слава на Бога за такава учат. Ако ви хулят, ако ви тормозат, каквото и да става, и така днешните фалшиви учители или пророците на лъже пророка казват, че спасители и апостолите са минали през много скърби, изпитания, изкушения и страдания, но той заради нас, та днешните християни да не минаваме през тях. Така ли?
Така ли? Кажете ми, да се съгласа с тек. Обаче апостол Павел казва нещо по-друго. За нас, съвременните християни, защото вам е даровано заради Христа не само да вярвате в Него, но и да страдате за Него. На нас е даровано, на християните, да страдаме. Да страдаме за Него. И така задачата на лъже пророка е да отклонява винаги християнина от тесния път, който е през скърби, през изкушения, през изпитания, през страдания и да го води към удоволствията на този свят. А това е пътя, широкия път надолу през удоволствията. В дискотеките, в какви беха там? В кръчмите и така нататък. Защо Господ казва, че трябва да минаме през скърби? Защо? Защото скръбта поражда какво? Спасително покаяние. Ако си в удоволствията, няма да стигнеш до спасителното покаяние. Какво ми, за какво трябва да вярвам, Господ? Всичко си имам, пари си имам, живот си имам, хубава жена си имам, деца си имам, всичко. За какво ми е Господ? За какво ми вика Господ, бе? Дай ми, вика, пари, не ми дава къл. Ама като закъса, после го питам, парите ще ти свършат ли работа? Не могат. Защото скръпта по Бога произвежда неизменно покаяние за спасение. А световната скърб докарва смърт. И задачата на духа на Антихриста е да дойде в нас скръб по света, скръб по театъра, скръб по цирка, скръб по киното, скръб. Обаче Господ спира кината, спира театрите, спира мачовете, спира ги. И всичко това е под Негов контрол. Не е под контрола на дявола. Под Негов контрол е да се спрат всичките тия. Защото вече съм чувал, нали, не съм бил на театрални изпълнения, артистите се събличат голи и тръгват между публика. Това е, как се казва това? Стриптиз. Стриптиз. Ето, казват ми хора, че е имало такива постановки. И това какво е? Ми Содом и Гомора, ми ще ни изтреби Господ. Това ще стане. Блажени сте, когато гладувате, които гладувате сега, защото ще се наситите. Блажени, които плачете сега, защото ще се развеселите. Блажени ще бъдете, кога ви намразят човеците, кога ви отлъчат и похулят и изхвърлят името ви като лошо, заради Сина човечеци. Възрадвайте се в оня час и се развеселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Затова радвайте се сега, макар сега и да поскърбите малко, ако е потребно, в различни изкушения, та изпитаната ваша вяра да излезе по-драгоценна от нетрайното макар и чрез огън изпитано злато. За похвала и чест и слава, кога се яви Иисус Христос, 1 Петро 1:6. Блажен е оня човек, който търпи изкушения, защото след като бъде изпитан, ще получи венеца на живота, що Господ обещал на ония, които го обичат. Спомням си сестра Андре, болна от рак на белия дроб в Лион. Отидахме с брат Пламен, тя лежи с две маркучета тук и оттам в бутилка с кислород, мъжа и плаче. А тя ликува, ликува, усмихната. Гледайте го, мъжа ми, аз умирам, той, вика, се е разплакал.
Абе, мъжо, нали цял живот се стремиме да отидеме при Исус, бе? Абе, как ще отидеме при Исус, ако не умреме, бе? Ма как ще отидеме? Ти какво искаш тук да живееме хиляди години? Ми отива при Исус, бе, ама тя лицето и свети, няма да я забравя, тази жена. Лекарка, доктор Андре. Доктор Андре, искаш ти да поживееш още малко и да се успокои мъжът ти, зет ти, а зет ти беше пастир на църквата. Тия българи там, тука не ги слушайте. Не слушайте българите. Той отиде в командировка в Италия и ние отиваме при тъщата му. Дъщеря му, нали, внуците там. Искаш ли да поживееш още? Искам. Трябва да сключиш мирен договор с Небесното царство. Ма аз си вярвам в Исус. Да, ама той за мен ми каза, че трябва болния да сключи мирен договор с небето и болестта ще изчезне. Съгласна съм. Сестра Данче имаше преводачка с нас. Повтарай това. Радостна, повтарай с радост. След два или три дни аз се качвам на вона, на първия ред там. Андре седи, доктор Андре. Какво стана, бе? Развитието на болестта спря и започна изцерението. След 20 години се обажда в Лил. Доктор Андре жива. Жива и здрава е, вика, весела и радва, ни радва. Защо така? Тая жена се е разболела от рак на белия дроб. Обаче вярата й беше такава, че аз не мога да кажа, че кога съм болен, ще ликувам и ще викам, след малко ще ида при Господ. Нали? Така че може да си в болест, може да си в страдание, може да си в изпитание, но да си с Господ винаги, винаги, винаги. Но вие, които проповядвате, че християнина не трябва да страда, християнина трябва да бъде проспериращ, богат, сте лъжеучители, лъжеучители, пастири и свещени. Това е лъжа. И вие, които проповядвате, че он, който е болен или е беден, е прокълнат, е също лъжа. Проповядвате лъжи. Затова внимавайте какво говорите на този народ. Знам, че искате да го успокоите народ. Не се притеснявай, няма проблеми. Вземи си и чере, вземи го да я, ма не става. Вземи го, ма не става. За да си вземеш и царението, какво трябва да стане? Ами, трябва да се покаеш. Трябва да си изпладаш греховете. Трябва да ги оставиш. Трябва да престанеш да служиш на двама господари. Казвам ви това, защото по църквите има хора, които са заквасени от комунистическия демон. И си въобразяват, че служат на Бога. И си въобразяват, че може да мине. Няма да мине. Няма да мине. Казвам ви, повтарям ви, брат дякон в църквата, в Конгрешанската църква. Отидахме с количен при него. Умира. Умира парализиран. Аз се моля за него и Господ ми казва. Болен е, защото е гласувал за БСП. И аз го питам. А жена му изплака веднага. И аз го питам. Защо гласува за БСП, ти като знаеш, че тия са антихристи? Ти чули на митинга, че Жан Виденов каза, че без Бог и без Господар ще направиме България рай. Чули го? Чул го. И що гласуваш за него? Ти си дякон църква, това е безбожно. И какво направи? Какво направи той в България? Докара я, знаеме какво направи. Съсипаха България. Защо гласува? Мълчи, жена му казва. Брат Петре, на 18 декември, аз оттам съм запомнил, отиде и гласува за БСП и на 19 декември дойде, падна и се парализира. Дойде, падна и се парализира. Говорихме, уж се покая, помолихме се и той каза, топлина минава по краката ми, топлина минава по краката ми. И ние викаме, слава на Бога! Слава на Бога! Отидахме си и след няколко дни брат Димитър каза, за съжаление е починал.
Какво е стана? И цари ли го Господ? Аз мисля, че го и цари. Но той, като сме си отишли, е казал, а, те ще ги слушат. Тия старци, те ще ми кажат. Нали? Те ще ги слушат. И болестта се е върнала и си е заминала. Ако вие в сърцата си предполагате и искате и служите на тая идеология, бягайте и се спасявайте, докато е време. Бягайте. Това е духа на антихрист. А сега от Америка пристига духа на лъже пророк. Замените Словото Божие с положително мисля. Аз съм здрав. Аз съм днеска съм по-здрав от вчера. Аз съм богат. Аз съм отивай с брат Димчо. Къде беше? Миримирци. Един младеж от младежка църква написал до вратата един списък. Аз съм богат. Аз съм здрав. Аз съм щастлив. Аз съм не знам. А окаян, в окаяно състояние, не си е пращал консумативите, болен, без пари, ама в окаяно състояние. Е от това, което си го написал, нещо има ли верно? Еми нема, ама аз очаквам да стане. Ма няма да стане, бе, мойто. Няма да стане. Ти трябва да се покаеш, ти трябва да почнеш да работиш. Ти трябва да се фанеш на работа. Как станеш богат, те мързи да работиш? Как ще стане? Спирайте, напускайте работа. Като дойде демокрацията, дойдеха тия проповедници, напускайте работа, Бог ще ви храни. Защото е писан. Ето, тия враните, нито орът, нито сеят, нито житници събират, а Бог ги храни, бе хора, напускайте работа. И сестра Бойка, големата, напусна работа. Напусна си хубавата работа и после отида на пазара да продава там и на стена удариха бъбриците, послуша ги тия лъжи учители. Ами лъжи учители са! Как може да говорят, напускай работа? Какво пише в Библията? Какво пише? Който не работи. Който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Не трябва да иска да яде. Как писа? И тя се фана на водица, не бойте се, Бог ще ви храни. Как ще ни храни? Лега ви чакаме да ни пане в устата. Ама чакайте, врани ли са? Освен това Панчо пита дали ние сме врани. Защото Господ храни враните. Ама ние трябва да си работим, за да се храним. Ние трябва да работим. Затова ви казвам, огледайте се, брати и сестри, защото мен ме е страх за много хора, че са под влияние на този комунистически дух и ще си загубят спасение. Направо ще се събудат там, дето не трябва. Моя първа братовчетка, Ана Христова Велева, нейният дядо и моят дядо са братя. А нейната майка и моята майка са сестри. Първа братовчет. И казвам, како Господ казва, че тук в мазето имаш портрети на Ленин. Ако не ги изхвърлиш, ще умреш. Няма да бъдеш и царен. Кажи на дъщеря ти да вземе тия портрети и да ги изхвърли от мазето си. Ама те не са в апартамента, те не са в къща, те са в мазето. Нема значение. Изхвърли ги, защото ще умреш. А, пешко! А, пешко! Как ще умра, бе? Абе, Господ ще ме изцери, бе. Тя ходеше в ново поколение. Сега, сестрите от ново поколение се съгласиха, верижен пост, ще се молиме, Пламен ще ми помаже и аз ще оздравя. И мина един месец и моята братовчетка си замина. Защо? Защото не иска да изхвърли портрета на Ленин. И ние си... Ама Ленин той се е грижил за доброто на хората. А сънувам аз Норчето, че държи един такъв портрет, ама я виждам в гръб. И чувам глас. Ако не изхвърли от дома си портрета на този диктатор Сталин, няма да бъде изцерен. Влуши се, тя се върна, 7 години, после се влуши. Изхвърлете ги тия диктатори от дома си.
Разберете го. Разбираш ли ме какво ти говоря? За добро ти го говоря. Защото моя първа братовчетка не ме послуша и си отиде. Пешко, заради някакви портрети. Ха, Бог не е, вика, дребна, бе. Абе, слушай какво ти говоря и свърли го. Той убиец от дома ти, бе. Разбери, бе. Затова ти казвам. Корана е вънка, нали? Мамна, значи един го занесах в един златарски магазин на един арабин, а другия го дадох на един друг арабин. И са много доволни и благодарни. Добре, слава на Бога, дай го на арабин. Да. Сестра ми казвам, не ти върват нещата, защото имаш книгата на Ванга. И тя изнела Ванга на площадката, там имаше една маса и я сложила отвън. Викам, пак е твоя. И долу да я сложиш, пак е в твоя влад. Трябва да я свърлиш. И тогава нещата се оправят. И тогава нещата ще се оправят. Добре, брати и сестри, вече минаваме 5:30. Много е важно как ще приемем тия неща, не с насилие. Да, да. Ние не искаме сега, ни обвиняват, нали? Нейният брат вика, тия са фашисти, с Димчов унищожават книги, вика, фашисти. Ние не унищожаваме, ние ви казваме, изсвърлете тия книги от думата. Ама не, добре ще ги изсвърлим, ама изсвърлете ги. Помолихме се за майка му и той се обади. Майка ми е по-добре и тя се обади. Вика, по-добре съм. Изсвърли книгите, ще ги изсвърля. Изсвърли книгите, изсвърли не съм. Изсвърли ги не съм. И сега е починал майка. И сега ги изсвърлил. Ема, разберете го. Ако ти не ги изсвърлиш, защото този човек е богохулник, ти да ги пърлиш там, ако мислиш, че той е добър човек, ти си пак с него. Не може човек, който е писал за Исус, че се е оженил за Дева Мария, знаеш Дева Мария, за Мария Магдалена, да му вярваш на този човек и да кажа, че си християн. Ма не може, разберете ми, той е богохулник. И това не трябва да пускаш къщата. Ама добре, това е, вика, какво беше? А литературна измислица. Ма нема литературна измислица. Нема литературна измислица. Жалко. Аз съм сигурен, че ако веднага майка му беха изфърлили книгите, докато ние бехме там, Бог щеше да изцели, защото тя веднага ни усетихме помазание. И тя веднага се подобрява. Ама ние, ако може да мине, няма да мине пред Бога, разберете ми. Ето не минава през моята първа братовчетка. Изфърлих портрета на Ленин, за да ти изцера. Е, Пешко, умря. Моя първа братовчетка. Няма да мине номер. Ами Бог ще ми изцери и тия портрети да седат там. Ама за какво ти са тия портрети, бе? Ама за какво ти е това, бе? Цял свет го отвърлиха Ленин и Съветския съюз. Е, още го пазят там. Момията. Али, момията. Но искам да ви кажа това за мирните договори. Давайте на хора, които се интересуват. Вижте, тук едно писмо ми пише един брат от Казанлък. Неговия брат му е пратил един мирен договор от Шумен. Той взима този мирен договор. Болен е психически като тая жена. Почва да чете този мирен договор. Отрича се и сега жив и здрав. Един мирен договор какво направи? И затова ми пише накрая, моли се, още си спомням он е прекрасен момент в живота ми, когато прочетох мирния договор на грешника с небесното царство, написан от вас, мили братко. Безкрайно съм благодарен, защото точно преди 11 години, в един есенден ден, доколкото си спомням, в мен огря светлината на Божието благовестие. И от тогава аз съм дете на Бога. И вярвам, че това може да бъде изпълнено и сега
да бъда изпълнен и сега със Святия Дух, и по-надолу пише да се моля за брат му, който не са си говорили дълго време, 2 години, той ме пратил един мирен дом. И тоя мирен дом вижте какво прави. Когато от сърце го прави. И то там пише. Който формално го направи, няма да бъде цар. Който го отвърли, няма да бъде цар. Сестра ми казва, махни това, който го отвърли, няма да бъде цар, защото Бог може да го изцели. Аз вярвам, че няма да го бъде. Нали? Видяхте за Виктор Вирчев, се молиха поне 20 000 души. И цели ли? Не го изцели, защото отвърли мирен. Не само това, има и друго. Ама в този мирен договор пише, ако си правил това, ако си давал такъв съвет, ако си правил това, трябва да се покаеш. Е, такой не го е правил. Кажеш ли го е, кой не го е правил, заминаваш. И така ние ще се молим и за този брат, Бог да го благослови. Той се казва Стоян Бошнаков, а неговия брат и се казва Димитър Бошнаков и съпругата на брат му се казва Стела. Те са ми писали много често от Шумен, но напоследък не се чуваме, не знам дали са тука. Ще се молим и за Димитър Бошнаков, за Стела. Стоян, Бог да ги утвърди във вярата, да ги опази и да им помага да се държат за този мирен договор и аз и вие препрочитайте ги и вижте къде се намирам. Защото като ги четем, се намира, виждаме къде сме. Господи Исусе Христе, моля Ти, цари вестибулярния апарат и десния крак, очите и оритарните пътища на моя баща Илия. Привлечи го към себе си, дай му истински покайни съди, новороди го и го спаси, както и моята майка. Йоланта, Боже, те моля, амин, радвеско, амин. Ще се молим и за това семейство, Бог да ги благослови. Брат Христо дава тук постоянно за здраве сили и възможност да посещават църквата на Лили Петрова, Галя Шевченко, Емилия Тихова, да. И Тодор Стур, и сестра Павлина. Коя е тази сестра? Същата. Тя да ти се обадила по телефон. А, по телефон. Да се молим и за сестра Павлина. Господ за защита. Той тя малко, ама какво да очистим от домовете? Ама има, бе, разберете ме, брате ме. Абе, пипна нещо и като почна да го чета и намирам нещо за изфърне. Не може, не... Е, такива работи са написани, че да ни карват под проклетите. Нали? Казах, взимам една хубава книга, живота на Исус. Отварям. Моя Войчо, Исус говори, нали, авторката. Моя Вълчо, Клеопа, който е брат на майка ми, нали, еди какво си. Ма нема такъв брат, бе. А Дея Мария нема брат и нема сестра, бе. Абе, веднага го праща и в огъня това. По една дума тук, по една дума там. И това е задачата на дявола. Той говори 99 думи и една ще каже и ние запомняме тая дума. Народа запомня тая. Какво? Ми, Клеопа е брат на Дея Мария. Къде бе, къде го пише? Ама ето в тая книга за Исус Христос. Сега съжалявам, че този списък, който го имах и го носа, го загубих нека. И аз си мисля, че народът сме го загубил, защото ние се молим и хората не се каят. Те си остават в греховете, остават си като тази цвета, най-милия майката. Тя си стои в греховете и ние се молиме, и бачо Киро се молят и постат братята, и младежите постат и се молят. И детето е първо. И няма да я цари Господ. Няма да я цари детето, и докато тя или не се ожени за този Димитър, или не се отдели от него. Не спре, защото това е блуд. Тя живее в блуд. И няма Господ, тоя дух, тоя глас ме стресна. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. А закона е прикован на кръста, ние сме под благодат, няма проблем. Няма има. Никому няма да позволя да тъпче закона. Добре, да се изправим и да се молим. Господи, слава да бъде името Ти. Вярваме, че си посред нас. Молим и Ти, Господи, да ни помилваш.
каквото сме се грешили, а и днес каквото се грешихме, прости ни. Молим и те, Господи, да простиш на всички ония, които са ни укорявали, които са ни преследвали, които са се опитвали да ни ликвидират, да тровили са ни и ценирали са ни какви ли не неща. Молим и те, благодарим и ти, че ти си ни опазил, някои от тях вече пострадаха. Ние им прощаваме и те молим и ти да им простиш. И ти знаеш, че почти всички минаваме през изпитания. Тежко е кръста на сестра Розалия, тежък е кръста, Господи. Молим и те за Кристина, развържи от това демон. От този бяс, който я измъчва, ето тя е мъченица, тя страда. Господи, и тя се стреми към Тебе. Моля Те, Господи, Ти си баща на вдовиците, тя е вдовица, сестра Розалия, помага им, бъди милостив към тях. Смили се за Панчо, Господи, и за неговия дом. Молим Ти за сестра Цецка и цири, устата и кухина, зъбите и всичко да стане добре и нормално. И цели костите, ставите, сухожилията, мускулите, премахни болките по тялото ѝ. Мили се за Николай, Господи. Молим те, ето майката на Яков, сигурно се разсърди, че миналия по-миналия път не се молихме за Яков, но сега те молим за Яков, молим те, Господи, и за Давид. Тие момчета искат да си имат семейства, да си срещнат подходящи другарки. Молим и ти за Цветелина и за сестра и за другата Цветелина и за Ели и за други сестри, които искат да си намерят другари. Моля ти, ти си световника, помогни им, Господи. Помилвай ги, Господи. Молим и те, Господи, за сестра Цонка и за целия дом и род. Благослови сестра и зети, племенники, племениците, брати, Господи, помилвай ги, Иван и там, макар че ни отвърлят. Бъди с тях, моля ти, дай съвършено здраве и опази ги от коронавирус, от болести, от страдания. Милост за Любомила и за брати и за децата му. Господи, ето той си остана вдовец. Моля те, помилвай го. Той намира утешение на Кръстова гора. Ходи често, почти много често там. Моля те, помагай му, бъди с него, бъди с синовете му. Милост, Господи, за другите сестри, които са след тех. Помилвай ги, защото не ги познавам с тия маски. Моля те, това е сигурно сестра Богинка и другата сестра. Помилвай ги, благослови ги, Господи, благослови Теменушка, благослови сестра Ценка и Боримира, укрепи здравето, силите им и пази ги, пази синовете на Боримира. Молим те, Господи, и за сестра Верка, и за дъщеря, и за нейните внуци. Помилвай внуците им, укрепи здравето и силите им. Молим те, Господи, за Бойка, благослови я, помилвай я. Сине Давидов, ето тя е изсвърлила корана, изсвърлила ги от дома и премести, дала ги я, защото това е свещена книга за мюсюлманите, но християните се разколебават от тия неща, които са писани, макар да има писано истини, че ти си Божия син, че ти си роден от девицата Мариам, че ти си съдя на живи и мъртви. Господи, моля те, благослови сестрата Минушка и нейната дъщеря Петя. Помогни, Господи, помогни да намери истината. Благослови и другите деца, Ралица и Павел. Пази ги от лукавия, пази ги от коронавируса. Ралица е в изолация, защото в нейния клас има болни от коронавирус. Моля ти да я опазиш, моля ти за Иво да го благословиш, да го укрепиш, да го насърчиш. Господи, молим ти за сестра Гинка и там тая сестра зад.
брат Джорджи, помилвай ги, благослови ги и моля те, Господи, за брат Христо и за децата му. Милост за тая сестра. Помилвай нея и дома, и семейството, и роднините. Милост за брат Димчо, Господи. Ето ти знаеш, че той минава през много жестоки изпитания. Той беше там, където беше гнездо на сатаната. Тия хора беха сатанисти. Те унищожиха Красимир Павлов. И ти си свидетел на това. Ние сме свидетели, че той беше изцерен от теб. Че той дойде и свидетелства от църквата. Изчезна образованието, изчезна раните, върна се на работа, чувства се много. Сили го изпълваха. Но какво направиха, ти знаеш. Закараха го в този ресторан Шипка и оттам в гробищата. Ти знаеш, Господи. И затова те моля, ако тия сатанисти вършат нещо зло срещу брат Димчо, бронирай го. Защити го от атаките им. Защити го от клетвите им. Защити го от влиянията им. Опази духа му, душата му и тялото му от всяко влияние на духа на Антихриста. Господи, ти знаеш неговата ревност за истината, за вярата. Наистина ти искаш от него много неща да се поправят и те се поправиха в живота му и затова те моля, благослови него и съпругата му и му подари съвършено здраве. И цери го съвършено духом и тялом. Болесни духове, напуснете духа на Димчо. Напуснете душата на Димчо. Напуснете тялото на Димчо. Напуснете дома на Димчо. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Моля те, парализирай всички клетви на магьосници, сатанисти, антихристи, богохулници и зложелатели. Моля те, Господи, за съвършено и целене на духа, душата и тялото на брат Димчо. Моля те за брат, за сестра Мария, предстои операция и ние те молим тази операция да бъде сполучлива и тя да се върне при нас съвършено и целена, жива и здрава. Защото е писано в Библията, че и лекарът ти си го сътворил и ти си му дал знание и умение да върши тия неща и да помага на болните. Господи, помилвай и другите брати и сестри, там и сестра Цецка и Виолета, брат Кирил, неговия дом, домовете им. Благослови тия, които ги няма сега между нас, които са по болнични легла. Моля ти за Бойка, която не знам дали влезна в болница, и за малката Бойка, нормализирай температурата и ето тя се е обадила, че ту има висока, ту ниска температура. Моля ти, Церия, и помилвай. Тя е самотна, тя е сама, Господи, и ти си с тия, които са самотни, които са със съкрушен дух. Моля те, помогни и Церия, и помилвай. Сина Давидов, мили се над нас грешните. Моля ти за тия, които ги нема между нас. Моля ти за брат Патриков, за брат Димитър Куличев и за неговия дом. Укрепи силите и здравето на брат Димитър Куличев. Молим и те за тия хора, които от Варна, за тия две момиченца, които не се развиват правилно на 3-4 години. Сухожилията на краката им има проблем и трябва да се направи операция. Тая операция да бъде сполучлива. Майката иска чудо, да стане чудо и тия дечица да се оправят сухожилията им и те да изцерят. Нека да бъде според нейната вяра. И цари и сестра, желязка с нейните проблеми. И цари и другите брати и сестри, които са в Пазарджик, които са в Пещера, в Брацигово, в Перущица. Благослови тия, които са, Господи, в Бургас и имат проблеми, във Варна, наши брати и сестри. Бъди с тях, Господи. Научаваме, че църквата на
Иван Вълков е затворена от властите, защото има разболелица от коронавирус там, мъже и жени. И ние те молим и тези хора разболели се от коронавирус, изцери ги, Господи. Изцери ги и опази църквата. Ако там има криво учение, изобличи пастира да се откаже от хулите против езиците, да се опомни и да разбере, че 14 глава от първото послание към коринтяните е писано за тия езици и че ти си ги дал тия езици на вярващите и че не са от дявола, да не би да попадне под проклятие и да похули Святия Дух. Но смили се над него, над жена му, над цялата църква, на уния, които са болни от коронавирус. Молим ти за Доротея и Цария Господи, направение тест и се оказва, че това младо момиче, студентка първа година е болна от коронавирус, а още когато дойде през март или кога беше, аз имах сън, в който ми се каза, че едно момиче ще бъде болно от коронавирус в нашите събрания. И ако е това е момичето, ние те молим да й даде спасително покаяние и сили да се откаже от цигарите. И сили на сестра й Красимира да се откаже от цигарите, от алкохола, които сигурно помагат на този вирус. Молим те и за майка и баща и да ги защитиш и опазиш. Молим те и за всички наши брати и сестри, които са болни от коронавирус, да им дадеш сили, да укрепиш вярата им, да изцериш белия дроб, да няма никакви поражения и никой повече от църквите да не умира от тая жестока болест. Господи, благослови страната ни, народа ни, опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални бури и наводнени, от пожари и от вътрешни междуособици. Господи, чуваме, че магиоснически групи кълнат правителството, други президента или други управниците. Ние те молим тези магиоснически групи да бъдат съсипани и разпръснати. В името на Исус, това не е Твоята воля. И затова ние те молим да ги подгониш всички тия магиоснически групи да дойдат до покаяние. Не е волята ти магиосниците да загиват и да отидат в ада. Но ако не се покаят, Твоето слово е категорично. Вън, в огненото езеро ще бъдат магиосниците. И затова те молим тия магиосници, докара ги до покаяние. А правителството, министрите, президента, президентството и всички институции в България, Народното събрание, парламента, пази ги, Господи, макар че и там вече има болни от коронавирус, между бесепарите, които казват нас не ни е страх, а ето и те ги е хванал, но и те са наши сънародници, опази ги да оздравят. Слава да бъде нимито ти. Молим ти за нашите сънародници по целия свят. Пази ги и помага им там, където са в чужди страни и от коронавирус ги опази. Господи, пази ги, както до сега си пазил нашите сънародници и занапред ги пази. Моля те за брат Юлиан за работа. Ето той иска подходяща работа за него. Помогли му да си намери работа и благослови го с добра работа. Благослови баща му и целия му дом, дядо му, баба му, които са наежени против него, че той е пропаднал, защото е повярвал. А те не знаят, че точно той не е пропаднал, а другите са пропаднали, които ако не повярват, ще пропадна и си отида там, където ти предупреждаваш, че черва им не умира и огън и не угасва. Ако някой човек не повярва и не приеме сина, той вече е осъден. И затова те молим и за всички наши роднини, приятели, наши сънародници,
които денем и нощем ги издигаме пред Тебе. Господи, защити ги, опази ги, придай им вяра да приемат и да повярват в Сина, за да наследат живот вечен. Опази всеки един от нас, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Молиме Те, Господи, помилвай всички уния, които проповядват Словото Божие. Молиме Те и за професор Свилен, да не се отклонява, ако се отклонил в нещо, прости му и помогни му. Господи, защото чуваме, че проповядва за братята на Исус и това ще го вкара в пада, независимо от това, че е професор, защото там има и академици и професори, дай му да разбере, че това не са негови брати. Говори му директно да не проповядва тая лъжа, за да не се събуди в ад. Моля Те, Господи, говори му директно. Молиме Те, Господи, за нашите управници, опази ги от коронавирус, за да си гледат работата. А всички ония, които желаят злото на България, разпръсни ги от територията на България и смири ги и докарай до спасително покаяние. Молиме Те за ония, които предават България, които продадоха нейните изкопаеми, нейните богатства и продължават да продават, такива човеци ги докарай до покаяние, за да не горят в ада. Смири се над болните, смири се над сиромасите, смири се на ония, които страдат заради името Ти, смири се на тия, които загиват заради името Ти. Молиме Те за нашите брати и сестри в Нигерия, където стрелят по християните. Моля Те, спри това безумие на ислямистите. В Индия, в Китай, в Северна Корея. Моля Те, наши брати и сестри, където минават през жестоки изпитания, давай им тройна и стократна благодат и сила да устояват до край. Молиме Те за нашите брати в Беларус. Господи, тие момчета, с които се видяхме в Виена, опази живота им, опази църквите им. Опази църквите в Беларус от този диктатор. Господи, опази църквите в Беларус. Опази църквите в Русия. Опази църквите от лъже пророци, лъже учители, антихристи, които се представят, маскират като вълци, облечени в овчи кожа. Молиме Те да разкриваш всички вълци, облечени в овчи кожи по църквите и всички лисици, които се правят на християнки. Слава да бъде името Ти. Молиме Те, души святи, да заработи Твоя дух, да падне огън от небето и издигни мъже и жени, които не угодничат на пастири, на свещеници, на владици, но са готови да Ти служат и да говорят самата истина за изобличение, за поправление, за спасение на Твоя народ. Господи, смири се над народа ни. Милост, Господи, помилвай ни. Бъди се с нас. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от зла, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярно, любим Бог, Отец, Съдържител, Твоя
Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И любим Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, и Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да са ни живи и мъртви, и царството му не ще има край, и Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца и Слава, комуто се покланим и го славим на равно с Сарантина, и който е говорил пред народа, пред нас свята, вселенска, и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме те и цари вестибуларния апарат, десния крак, очите и уритарните пътища на Илия. Привлечи го към себе си и дай му истински покаяни сълзи, новороди го и го спаси, както и майката на брат Веско Йоанта. Боже, помилвай ги, спаси ги и цари ги. Моля те, Господи, за тези дрехи, натрупани тук. Моля те, Господи, Душе Святи, моля те да ги докосне с Твоя огън, да осветиш тези дрехи, освети и човеците, които ще приемат дрехите. И когато бъдат поставени върху дрехите им, молиме те, Душе Святи, мини с Твоя огън и пропади от тях всяко демонично присъствие, всеки болестен зъл дух, в името на Отца, Сина и Светия Дух, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете и домовете им, в името на Исус. Амин! Това е просто. За тези, които желаят да си зададат семейство, вярващите, за пореден път ми се казват да се стремят да изпълняват изискванията на Новия Завет. Старайте се да живеете според Христовите заповеди и закони и Господ ще ви прати подходящите съпруги и съпрузи. Защото иначе, ако вие мислите, събравих сестра Цецки да предложи Антуанет, но по принцип ви казвам, ако вие мислите да си вземете момиче от църквата, пък след това да си живеете както си искате, жестоко ще бъдете наказани. Защото аз съм свидетел на такива случаи. Един наш брат, идва едно момиче в църквата, харесва. Това е наш брат, прави се на християнка, ноди го, кара го често да ходят на църква и след сватбата казва, аз никога не съм вярвал. Аз никога не съм вярвал. Знаете ли какво?
Разговаря се това момиче от драг и почина. Това е. Господ не се шегува. Затова живейте според Божието Слово. Казвай, брат. И тук имаше, които някои неясни работи, няма да ги казвам. Но за парламент и управници, поне те ги спомена като отделно този път, и за тия два вида управници, пак ми се повтаря, единствената надежда за тях е покаянието. Единствената надежда за тях е покаянието. Бог поставя царя, Бог сваля царя. Тие, които искат да свалят царете и управниците, няма да стане. Бог ги сваля. Он ги сваля. Обаче народа казва, и ако не се лъже една английска пословица, всеки народ има тия управници, които заслужава. Нашия народ има тия управници. Ако нашия народ викне към Бога, Господи, искаме ти да ни бъдеш цар и господар. И твоите управници да бъдат твои синове и дъщери, да бъдат канали за благословение на България. Той ще го направи. Обаче народа не иска. Народа не иска. И затова ние се молим и за такива управници да бъдат канали за благословение. На времето Кипър имаше министър-председател християнин. Макариус. Архиепископ Макариус. Така че има такива. Има държави, в които има свещеници управници. Застоян и Димитър Бушнакови. Да. Значи виждам мъже, облечени в национални носии, с гугли на главата. Това виждам. Няколко мъже. Бог да ги благослови. За онези, които искат да си намерят съпрузи, независимо мъже или жени, виждам един мъж, който се е изправил зад плуг, а отпред се вижда вече изорана нива. Да работят на Божията нива и Бог ще промисли. За сестра Верка, значи виждам един запален огън. Моето тълкование е, че може би тези картини или там рисунки, каквито са, трябва да се изгорят, не знам. Може така да е, да. Не знам, това виждам. За Димчо, това е моя мисъл. Бог те е поставил да воюваш за него. За Бойка малката. Пак е мисъл. Да обърне внимание на здравето си съобразно вярата си в Бога. Защото тая температура е вероятно възпалителен процес. Тя нали да, каза, че да, има камък да, в бъбрек. Да, и тя не обръща внимание. Не знам. Така и за Доротея. За Доротея виждам един червен светофар и чувам аларма да свири. Това. Може би... Има опасност за това момиче. Просто явно трябва да спре цигарите и други неща и така. Не може, те нямат сила да спре цигарите, но и не искат. Трябва и усилие. Ако поиска и се моли, когато и се допуша и да каже, Господи, освободи ме, Бог ще освободи. Но тя предпочита да си запали цигарката и каза, и Господи, не мога. Абе на нас не е лесно, дето не пушиме, а на тия пушачите. Те си знаят, че вързали се, вързали се, вързали се, казвам, знам, че се тровя, знам. Дали, сигурно знаете този случай. Един пушач, доктора му казва, имаш гангрена на крака и ако откажеш цигарите, можеш да бъдеш излекуван. Но ако не откажеш цигарите, ще трябва ще стигнем до резане на крака. И той каза, докторе, режи крака, не мога да се откажа. Режи крака, не мога да се откажа. На нас не е лесно, защото не пушим, но на тех не е лесно. На наркомана не е лесно да се откаже от наркотици. Трудно е. Обаче Бог може да му помогне, защото знаем, нали? Или като Бог го освободи. Сега е свещеник, какво прави.
И не само него, и други са освободени. Само Господ ги освободи. Иначе народа казва, нема бивши наркомани. Един път заквасали се, не се пробва, а се започва. Започва си наркотици край. Ама това не е така. Това света го говори. И лекарите го говори. Но ние сме свидетели на такива хора, които Бог ги освободи. Само Бог. Бог да ви благослови. Амин. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място Амин. И по всички места, Амин. Където се призовава Неговото свято име. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Нови